Заместник-председателят на Европейската комисия Вера Юрова заяви, че социалната мрежа X, известна преди като Twitter, е най-големият източник на фалшиви новини и призова собственика й Илон Мъск да спазва законите на Европейския съюз, насочени към борбата с дезинформацията. В навечерието на предстоящите избори Google, TikTok, Microsoft и Meta също ще трябва да положат повече усилия за справяне с дезинформацията. Според Европейския съюз, голяма част от фалшивите новини идват от Русия, която използва социалните медии, за да води, цитирам, война на пропагандата срещу демокрацията. Руската държава се е включила във войната чрез пропаганда, за да замърси нашето информационно пространство. Това са полуистини и лъжи, с цел да се създаде фалшив образ, че демокрацията не е по-добра от автокрацията. X е платформата с най-голямо съотношение на публикациите с дезинформация. Заместник-председателят на Европейската комисия представи актуална информация за кодекса на практиките за дезинформация на 27-те държави от блока през 2022 година. Google, TikTok, Microsoft и компанията майка на Facebook и Instagram Meta се присъединиха към доброволния кодекс миналата година, но Twitter отпадна от споразумението, след като Мъск купи платформата. Русия от своя страна се е насочила към западните платформи за социални медии, след като затегна цензурата след пълномащабното си нахлуване в Украина миналата година. Припомняме, че през март 2022 година Русия призна собственикът на Мета, Марк Зукърбърг, за виновен в извършването на екстремистка дейност.